Здравейте, сега ще ви покажа как да си начертаете вортекс мандала или вихрова мандала. Сега една окръжност. Правим една окръжност с радиус по ваш избор, в моят случай 6 см. Значи, така. След това взимаме произволна точка от тази окръжност и почваме с същия диаметър да чертаем. Така. После следващото, ето тук, слагаме. Така. И продължаваме. Така. Това. И накрая, ето тук, последното. Ето, мисля, че горе-долу се вижда добре. Това е за старт, което трябва да се направи. Така, след това, виждате, взимаме ето тази част тук. Без значение от коя страна ще почнем. Просто така много внимателно, за да се получат точно нещата. Бележим ето тук точката. И е тук. И продължаваме със същия диаметър. Не променяме. Слагаме пръст така, защото може да се изгубите тотално по някое време. За да може да знаем къде да започнем. Така. Продължаваме. И така, докато ги изкараме до края. След като сме завършили, все пак продължаваме. Взимаме пак тази секция и я поставяме правилно. Ето виждате тук. Трябва да вземете тази част. Налагате. Е така. Много внимателно и бележим. И започваме отново със същия диаметър. Да повтаряме нещата. Отново не забравяйте да си бележите с пръст къде приключва, защото вече много се сливат окръжностите и да не пропуснете нещо. Така.
Така. И продължаваме. След като завършим това, почваме отново. Пак взимаме тази част тук, триъгълната, така да го кажем. Наставяте точно всичко, за да можете да вземете точен размер, да няма размествания. И така. Тук се вижда. И отново със същия диаметър. Вече имате една красива завършена мандала. Няколко реши, просто му харесва рисуването и така. Може да си я направи в различни цветове, да си отцвети. Аз няма да го правя, понеже целта на чертежите съвсем от друго естество при мене. И това е като цяло. Чао!